Окей, правим видео. Късо. Започваме от тук. Това ми е най-задния край на тази градина, дето е на слънце. Ето. Тук има едно пълзящо, което всеки момент ще цъфне, има 3 пъпки. След това са уния камбанки, дето... Майко, помниш ли ти ми ги даде? Виж, излязаха 2 цвята и са просто страхотни. Гледай. Направо някакъв сбръч. И после имаме този клематис, който целият е цъфнал. Гледай го какъв хубав. Леле. Гледай. Ужас. После долу имаме това жълтото, шареното, са ни твърди листа. И после това, дето просто е бяло и пернато. То не цъфти. Ама па е готин. И гледай, значи клематиса нагоре. Ужас. И до него тия камбанки в 2 цвята. Сбръч. Това го снима непрекъснато. Окей, да се запомни. После идваме насам, тук имаме ехинацея. Тя всеки момент ще цъфне, цялата е в пъпке, там е едно цветче. До нея имаме лилия, дневна лилия се нарича. И до нея имаме това нещо екзотично растение, не го знам какво е, то само се появи тук и цвети. И виж тия неща, това са му цветовете. Те в един момент стават лилави, накрая правени големи топчета като грозде, такива тъмно лилави. Тук имаме една петуния. Тук имаме ралица. Ето е цъфнала. Отзад това шареното. Виждаш ли го? Това е хризантема всъщност, която цъфти жълто. Меси. И после това е ружа, която също е жълта. После това е... Не го знам как се казва на български. Това цъфти лилаво. От половината нагоре става лилаво. После имаме това жълтото, дето всички го знаят, то го има в България много. И зад него имаме няколко вида лилии, те са кафяви, жълти, червени, така. Ето това се казва балсам за пчели и цвети си големи лилави топки, много е красиво. И това е тревата, погледни. Тя направо убийство, гледай какъв е гигант. Вече надхвърли оградата, обаче е жесток. И тук е това розовото, ето уж аз го бях унищожила, но явно не съм. Его е. Пак е тук. До него е нацветял мак, розовия мак. Който розов мак е много красив. Тук долу имаме една петуния. А тук това нещо от типа на ружата. Много е готово. Его е. То се расте нагоре, цъфти, расте, ще стане до сигурно 2 метра. Тук има едно дете става с едни лилави пръчки нагоре пак. Защо ъгъл ми е лилав явно. Тук имаме едно такова бяло, което е много красиво. То не цъфти, ами листата в един момент почва да му се променят, става с бял контур. Много готино. Това е хоста. И тук свършваме, защото няма да мога да запиша видеото. Ето, накратко. Така този е, гледай. С тревата. Така. Ужас някакъв. Много готино. Ето. Люси, какво да натисна? И тук само е така набързо. Приказка. Тук по-подробно утре ще се спреме. Ето го тук лилавия мак отзад. Той тази година е съвсем различен от миналата година. Леко гледай. Гледай. Леле, ужас, толкова хубаво. Така. Просто сбръч. Но това всичкото по-подробно утре. Защото сега няма да ще да го запиша, ако направя цялото наведнъж. Ужас. Красота. Просто. И това. Край.